Аз съм тук, Иване. Аз стъпих на тази земя. Вече 63 дни съм тук. В Нью-Йорк пристигнах при вечер. Изобщо не знаех къде ще спя. Но бях спокоен. Чувството е невероятно. Не обадих преди да тръгна, защото ми обичам да бъда изпращан. Освен това, знам, че един обичаш да бъдеш изпращач. Така че не ме псувай, Иван. Катастрофирал в къмбо. Обади се негов съсед. Знае, че ти си най-добрият му приятел. Каза, че трябва да заминеш по него. Здрасти, Иване. Искам да знам. Трябва да знам. Особено сега. Още ли го обичаш? Иван Георгиев Томов. Age? 26. And what's the reason for your visit? I want to visit a friend of mine. Yes, I understand. I'm real sorry, but we don't grant visas in such cases. Искам да видиш това представление и да не се срамуваш от мен. Can we have a house light, please? Ти звуча финалната сцена с моя песен на баба ми. Дали я помниш? Дето живота минава като сянка. Къде отиваш? Нашите земи, преди много години, се пеела една песен, която можела да възкреси умрял. И веднъж някой решил да я изпее на изгората си, за да върне любовта в сърцето. И от тогава край. Хората били наказани. Едни забравили текста, други мелодията. И те загубили способността си да възкресяват мъртви. Пуста. Не, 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 забрал съм. Пуста. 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 А ти какво ще правиш там в селото, де си тръгнал? Тръгнал съм към едно село да търся една песен. Бабата на един мой приятел не знае тази песен. Едно време възкресявали мъртвите с песни.